Продължаваме гимнастическата тема. Пред вас е новата носителка на приза Жулиета Шушманова в завършилия тази вечер традиционен международен турнир Мария Петрова. Абсолютната европейска шампионка от Щутгарт 1992 година. Най-стабилна в своите изпълнения от всичките 54 участнички. Елена Витриченко от Украйна се нареди след нея, а Юлия Байчева ознаменува своето завръщане на състезателния килим с трето място. Добри думи заслужават и другите ни участнички Диана Попова, Бранимира Маркова, Албена Ангова и Антоанета Станчева, които станаха извън крайното класиране поради регламента на състезанието. Участие на световния елит. Силни съчетания. Една отлична публика в зала Универсиада. В двата майски дни се почувства наистина майско настроение. Надяваме се, че гимнастичките ни ще навлизат според своите програми във върхова спортна форма и ще се